Добър ден, колеги. Добре дошли на традиционния брифинг на Георги Ивановски преди поредния матч от първенството. Този път с домакинството на Калиакрака Варна. Моля да преминем направо към вашите въпроси за срещата. Лакас, контузен, Куца Стоянов не можем да не го ръчуваме. На Попов исто. Караджов исто, вие знаете от кои причини. И най-вероятно на Грило исто така не може да ръчуваме на матч с Калиакра. Он се контузи преди 3 дни. Не е 100% подготвен, не е 100% подготвен и най-вероятно няма да биде с групата. На вчерашната тренировка исто така имаше мала контузия и Тибони. Стоа да на утрешната тренировка ќе видим изследувањето негово, дали ќе биде подготвен с мач с Калиакра. Осталите футболисти горе-доле се подготвени. И Томи Костадинов исто така не е подготвен, он има контузия. Другите футболисти всичките се подготвени. Нормално, мало уморни, тоа е нормална работа. Павел Виданов одигра 2 мача. Мудалов беше на восстановјавање, имаше мала тренировка. Аз мислам за 3-4 дни ќе биде подготвен. Емболи пристигна вчерашен ден, имаше една мала тренировка, денеска исто така. Така да јас мислам исто да... да он в неделя ќе биде восстановен. Нема никакви проблеми со снег. Како думи за отбор на Калиакра, с нов тренер са те професионалисти, както трябва, може да има подценяване? Да, нема никакво подценяване. Аз не знам откъде доаѓа тоа подценяване. От мене лично, како тренер и от футболистите, нема никакво подценяване за Калиакра. Исто така се сложим с вас, кога ќе дойде нов тренер, нормална мотивация дека футболистите е по-голема. И аз мислам да с Калиакра нема да биде лек матч. Всички матчове, ако се поценат, тоа ще е много тежки матч. Аз мислам да футболистите нема никакво подценяване да имат Калиакра, а наша работа на тренерите е да футболистите психически ги подготвиме да се сконцентрират с матч на Калиакра. Да не размислуват матч Рапид. Рапид е след матч Калиакра ще размислим. По-скоро въпросът е, може би, към някои от ръководството и към Боби. Как ще коментирате информацията, като излязоха в преса за претенции на Джевал и неговата фирма от местното учител и от ЦСКА? Ще запознате се с тези информации? Познат съм от медиите. Аз няма да коментирам това. Това не е моя работа. Моя работа е само на тренировката и мачовете. Мој ресор, што би ја казал, тоа не е мој. Мислам дека е доволен сте од одговорот. Сепак не е мој проблем тоа. За това нещо, само собствениците на клуба вече, да ще кажат за какво става. Дарик пак. Има ли вариант Пандаловски да дебютира? Не. Много е рано. Много е рано. Има още много да тренировки да направи, па да видиме понатаму. Има много големо желание, што најбитно. С него мора да бидеме предпазливи, затоа што, колко што е мене познато, он сигурно едно 4-5 месеци не е играл матч, така да лека по лека с него ќе работим. С Иван Караджов, какво е положението? Говорите ли с него? Как се чувства той след инцидента? И ще има ли някакво наказание? За наказание не знам защо би имало наказание. Он имал почивен ден. Аз до денеска не дознав да вечерниот час, 24 часа, да е бил причекорен. Така да он се свршта за 3-4 дена се свршта. Иначе нема никакви проблеми с него. Ова пауза му е дадена чисто не од физичка гледна точка, него од психичка гледна точка. Има ли някакъв шанс Коце Стоянов или Апостол Попов да играе в матча с Рапид? За Коце Стоянов постои, а за Попов не. С доктора съм говорил. Най-малко още 2 седмици няма да биде подготвен. 24 часа. А за Коце Стоянов постои можност. Достига ли ЦСКА ниво, да може да играе нормално в един цикъл
Сега не. То съм казал пред месец дена, пред два месеца, исто го казвам и сега. Физичка подготовка не може да се подготви за една седмица, за две седмици. То е циклус на тренинзи, кој опатува може 6 месеци, година дена, 2, 3, 4, 5 и натаму години. Така да за една, две, три седмици не може да се подготви екипа. Барем по мене, мисля. Може би, кога е подготвителен период, може би, али в, на предварвачки период, то е тежко. Ние сега не можем нищо генерално да изменим. Други въпроси? Менете. Господин Ивановски, разбрахме, че клубът е имал желание да измести затвора за предишен ден мача с Кариака. Това обаче не беше позволено, доколкото това тогава за нашия автомобил. Па добро, де е голем проблем? Аз кажав, един ден да си има повише за одмор пред мач с Рапид, то е добре. Сега не направивме. Аз мислам да следниот мач с Беро или кој играме, дека ќе го одложиме. Така да, сигурно дека еден ден да биде повече за одмор, сигурно би било више корисно за восстановување за футболистите. Посебно сега кога доаѓаат овакви терени, кога се тешки терени за игра.